Хайде да хапнем фенси колбас, а аз ще ви разкажа нещо пикантно. Първо труфеловият салам, нещо на богато. Напомня ми как на 16 се промикнах на една затворена вечеря на бизнесмени. Преструвах се, че съм 20-годишна журналистка и запознах се с куп влиятелни хора. Социалните умения май са най-важно в живота. Изискан вкус. Италианският салам ме връща спомена за това, как на 18 мечтаях за едни много скъпи италиански бутуши. Събирах пари дълго и накрая ги купих. По днешни пари струваха около 1000 евро. Нечувана сума за обикновено момиче в малък град. Пазя ги и до днес. Елегантен вкус. Говедарска сушеницата ми напомня за бабините колбаси на село. Когато като дете всяка сутрин тръгвах към градината да си набера плодове за закуска. Слагах ги във вестната си каша и отивах в курника. Гледах закуската под тихото чуроликане на кокошките. Роден вкус. Поделете си с най-интересните си спомени.